и на вас гостите, които имате търпение пък да я чуете. Аз съм Майор Марилов и съм главен асистент катедра логистика на Военна академия. И за разлика от колегите, които застъпиха, че безопасността е станала ценност в предния панел, то в процеса на утилизиране на бойни припаси все още е изискване и скоро няма изглед да стане като ценност. Поне близките 5 години, ако има нещо положително, аз също бих се радвал. И така, колеги, отпадането на редица морално устарели образци въоръжение, както и международните договори, подписани от наша страна, доведоха до нарастването на количествата боеприпаси, отделно организационния план 2004 за трансформация на въоръжените сили и на съкратените поделения. Това надрупа редица бойни припаси и като пример на следващия слайд ще видите период 2006-2008 година, това са в тонове. Накрая виждате 81 000 тона, близо 82-57, как намалят постепенно. Голямото количество излишни бойни припаси и техните елементи създават редица проблеми. От една страна те трябва да се съхраняват при същите условия като останалите бойни припаси, като за тях се изграждат, нали, складови райони, хранилища, системи и годишната им издръжка е около 5-6 милиона лева. От друга страна, с течение на времето, протичащите в тях процеси, те пък стават взривоопасни, с непредсказуемо поведение, включително и възможност за самовзривяване. Голяма част от тях са произведени в периода 50-80 година на миналия век, които като даже и по-рано, когато за снарядяването им са били използвани лошо качествени взривни материали, като амитол, например, който ги прави почти непродаваеми. И унищожаването на такива големи количества бойни припаси също не е приемливо, тъй като е свързано от една страна с значителни загуби на труда на учени, инженери, конструктори, работници, изпитатели, а от друга страна с екологично замърсяване на природата, както опасно за хората и за животните, замърсяването с тежки метали и техните съединения. Способите за освобождаване от излишни бойни припаси виждате търговска реализация, утилизация, унищожаване или дарение на ведомства, други структури, други държави и така нататък. А използваните способи за освобождаване от излишни бойни припаси виждате основно се използва търговска реализация около 3% и за утилизация около 97%. Това е за 2012 година 15 000 тона, за 2014 10 тона, 2015 7 тона. И на базата от извършването от нас изследване, ние можем да откроим някои проблеми с утилизацията, унищожаването на излишните бойни припаси и свързаните с това мерки за безопасност. По-голяма част подлежащи на утилизация и унищожаване бойни припаси са категоризирани в трета категория, включително опасните за употреба. На така подлежат бойни припаси, взривни вещества и пиротехнически изделия, които са били първа или втора категория, но не могат да бъдат реализирани в срок или са под възбрана на международни договори, по които България е в страна. Утилизацията, както виждате, тя е изкуствен процес, при който се извличат взривните вещества и утилизацията не е унищожаване, това е да се извлекат всички уния вещества, които по-късно могат да бъдат използвани отново. Като такъв пример ще ви дам, ядрения колайдър в ЦЕРН, около 1 милион тона руски месингови гилзи са използвани за един от неговите елементи, това са гилзи останали от Втората световна война. Процесът е потенциално опасен и към него трябва да се подхожда не като рутинен, познат или описан, а като непозната високо рискова дейност. И задължително трябва да отговаря на две изисквания – безопасност на всички дейности и опазване на околната среда в граници съществуващи в Европейския съюз и в Република България. В хода на утилизацията се извършват следните дейности, а именно обезопасяване и демонтаж, разделяне и извличане на взривни вещества, барути, оползотворяване на всички ценни материали. Тук, като пример съм дал iPhone 6, едни слушалки от пистолет Макаров. Това е малко да разведрим обстановката.
Съществено място в описания по-горе процес има и разделянето и изличането на взривни вещества и барути, познат под термина разнарядяване. А тук са показани методите, физични, химични. Така, разрешаването с проблеми на разнарядяването и на утилизацията на бойните припаси като цяло значителна степен се определя от възможността за осигуряване на безопасни условия, за реализация на разработване на тези цели, технологии, оборудване, техническо отношение, задачата за демонтиране на бойните припаси и техните изходни съставни елементи е съизмерима по степен на сложност, тяхното производство и изгубяване. Конструирането на всички видове бойни припаси практически се е осъществявало, като се отчитали технологиите за снарядяването. Обаче възможностите за изпълнение на обратната задача, извличане на заряда от корпуса в устройство на бойните припаси не се е предвиждала. Тоест, те са били правени да бъдат изстреляни. Никой не си е мислил, че след време ще бъдат утилизирани. Това е нормално да бъде така. С това се обяснява факта, че разнарядяването може да бъде осъществено основно с нетрадиционни методи, основани на интензивно, термично, механично, импулсивно, електрохимично и други въздействия. Всички изброени процеси обаче се характеризират с наличието на фактора риск, който е достатъчно висок. Можем да обележим, че всички стари бойни припаси са обект с повишена опасност, което налага да се разработят и прилагат особени предпазни мерки за осигуряване на безопасни условия за разнарядяване и утилизация на тези бойни припаси, като се отчитат физическите и химическите свойства на зарядите, взривните вещества, барутите, също така и възможността за преминаване от едно състояние в друго по време на процеса. Така, технологичното оборудване и технологиите за утилизация на бойни припаси в повечето български фирми са от 60-70 години на миналия век и не отговарят наистина на съвременните постижения. Например, повечето от тях не разполагат с камери за унищожаване на елементи на боеприпаси, взриватели, капсулни втулки, барутни петарди, поради което се принудени да ги унищожават чрез взривяване. Други от фирмите пък не разполагат с инсталации за изгаряне на барути, оборудване с система за филтриране на отделения дим. Изгарянето на барутите също се извършва на открити площадки, което е нецелесообразно от екологична гледна точка. И при част от фирмите не се осигурява стриктно спазване на изискванията за безопасни условия на труд. И както господин Нешев отнесе спомена, 94% е човешкия фактор, което си е така, поради липсата някъде на трудова дисциплина или на това, нали, аз това съм правил 100 години, че сега ли точно ще гръмне. С това са свързани инцидентите в базата в Челопечене, завода Меджур в Горни Лом, в складовете на бойните припаси край Притулъчката и освен човешките и материални загуби на място на инцидента, съществува опасност за жителите на околните населени пункти, тъй като основните складови райони и районите на фирмите за утилизация се намират непосредствено близо до тях. Осигуряването на здравословни и безопасни условия на труд е свързано с изключване при максимално минимизиране на опасността от възникване на взрив или пожар, като в оборудването се предвиждат автоматични средства за взривна и пожарна защита, без това в резултат да го осложнява. Второто изискване е свързано с избора на максимално безопасен технологичен процес, при който преработените материали да са в взривобезопасно състояние. Оборудването за разнарядяване трябва да бъде малогабаритно, да притежава възможност да се работи с минимално количество взривно вещество за разнарядяването, да има повишена надежност и да работи в автономен режим. С цел да се изключи взрив и да се повиши ефективността на оборудването, на работните места, на цехови помещения и тръбопроводи трябва да са предвидени статически и динамически конструктивни решения, които да не позволяват преминаването отгоре и да се превърне в детонация или в взрив. Изпълнението на тези изисквания са гаранция за осигуряване на безопасна работа. В редица случаи обаче това не е свързано с някои трудности, като недостиг на сведения за свойствата на преработваните материали. От тук не може да се напълно да се изключи възможността за възникване на аварийни ситуации и следва, че защитата на обслужващия персонал и оборудването трябва да са налице специални правила за устройство и експлоатация на взривоопасни вещества и производства. Тоест, взривни вещества, които не са били на въоръжение в българската армия, са непознати за хората, биват утилизирани,
а те всъщност нали, не знаят какъв точно е състава на тези бойни припаси. И оттам може би има взрив и инциденти. Така, много операции за разнарядяването на бойните припаси не винаги могат да бъдат напълно автоматизирани и това основно много често се извършва в полеви условия и трябва да се използват възможности на малката механизация. Тоест, специални типове менгемета, с които да се затягат корпуси на снарядите, подлежащи за разнарядяване, оригинални ключови за развиване на взриватели, устройства за развиване на капсулни тулки и така нататък. Освобождаването от излишни бойни припаси може да се извърши чрез тяхното унищожаване, но методът трябва да се използва по изключение и само за определена категория бойни припаси. Това не трябва да бъде масово. Към тях се отнасят стреляни и незривили се снаряди, т.е. всички уния снаряди, които имат механични повреди по тях или по някаква причина не са се задействали по време на стрелби, примерно мините с запалките, гранатите с запалките в тях, където са. А основните мерки за безопасност на труда са показани пред вас на слайда, тъй като сме с ограничено време, няма да се спирам на тях, а на следващия слайд са показани и пределните разстояния за разлитането на осколки. Тоест, 76 мм снаряд, ако гръмне, осколките са в радиус 500 метра. Отдалечение на охраната трябва да бъде на 1000 метра. И съответно за 107 мм 500, 800, 1200, 1500. Сериозността на проблема с излишните бойни припаси у нас е отчетена още през 2001 година, когато е разработена първата национална програма за утилизация и унищожаване на излишни бойни припаси на територията. Актуализирана е програмата, е разработена и през 2004 година. Двете програми е обоснована необходимостта от решаване на проблема с излишните бойни припаси, определени са видовите, количествата им, извършен анализ на тяхното техническо състояние, извършен анализ на съвременни методи и технологии за утилизация и унищожаване, очертани са основните технологични и екологични проблеми при тези процеси, оценени са методи, технологии и технологично оборудване на отбранителната промишленост на Република България и на тази база е основана необходимостта от създаване на такъв център за утилизация с необходимо ново технологично оборудване, анализирани са и очакваните резултати, изготвена е финансово-икономическа обосновка, като са определени дейностите, но поради липса на политическа воля, осигурени финансови ресурси, процесът на изпълнение на националната програма за утилизация може да бъде оценен като незадоволителен. Финансирането на утилизацията е също изключително сериозен проблем. Международната практика показва, че от продажба на получените суровини могат да се получат не повече от 25% от необходимите средства. От тази гледна точка битуващите преди години в България теза, че утилизацията може да бъде печеливша, се оказва погрешна, затова се търсят допълнителни средства, заделени за националните бюджети. И на следващите два слайда, това е за 2013 година, за 2014 година, за 2015 година. Искам да кажа, че в повечето източноевропейски страни управлението на утилизацията е задължение на структурите на изпълнителната власт, а практическата реализация е възложена на държавни предприятия. Със собствени центрове за утилизация разполага Словения, което виждате изписан на слайда комплекса и Националния център за демилитаризация в Албания. Нашата страна прекалено много се разчита на пазарни механизми, което не е целесъобразно от гледна точка на високо рисковия процес. Опита показва, че дори най-малките пропуски могат да предизвикат неконтролируемо взривяване не само на единични бойни припаси, но на отделни хранилища и на цели складови райони. Известни са случаи, които веждат до големи катастрофи, които видяхте преди няколко слайда и в заключение бих искал да кажа, че проучването на практиката на други държави позволява да се актуализира националната програма за утилизиране и унищожаване на излишни бойни припаси с цел усъвършенстване на координация между министерствата, ведомствата, местните власти, неправителствени екологични организации, усъвършенстване на собствената заводска база и осигуряване на съвременни, безопасни и ефективни технологии.
Благодаря за вниманието. Благодаря на майор Маринов. Наистина по военному много стегнато и изчерпателно и забързо видяхме аспектите за утилизацията на бойните припаси. И разбира се, не можем да продължим да градим нашето бъдеще по модела вземи, произведи и изхвърли. Това е един пример за това какво трябва да се направи, дано този център за утилизация заработи по-бързо.